Здравейте, вие гледате първия подкаст за годината в тренда, като този път сме избрали един много специален и интересен човек. Той е предприемач, той е визионер, той е баща, той е изпълнителният директор на Дарик Радио, Христо Христов. Много се радвам, че днес успя да дойдеш и да участваш в нашия подкаст. Благодаря за поканата. Точно заради това, че съм баща, заради това се забавих, тъй като голямата не искаше да става да ходи на детска градина и се позабавихме с убеждаването. Както винаги, аз ще върна в времето, връщам всички мои гости във времето с това, какво дете си бил? Съзерцателно, доколкото разбирам, повече съм наблюдавал и по-малко съм участвал. Така стоейки малко на страна и доста късно съм проговорил, доколкото разбирам от майка ми, чак на 2 години, като са ми извадили трета сливица. Иначе като детство доста свободно, доста така навън, в чужбина. Чакам 8 и нещо се връщаме тук в България, така че тогава за първ път виждам сняг. Иначе преди това са ви показвали в хладилник какво е това сняг. Оттам и влечението към топлите страни. Правил ли си били? Или си бил по-послушно дете? Само 2 пъти са ме били. Така че май не съм правил много бели. По-добре съм бил, но той имаше и много свобода там, където живеехме, така че не се налагаше и много и да правя бели. Каква е разликата между твоите деца сега и ти от едно време? Има една минимална разлика и това е, че няма ето това нещо, няма. И съответно ние трябваше да си набавяме развлечението, като излизаме навънка, между блоковете, постоянно изцапани, с разкървавени колена, нали, катерещи се, правещи, крадейки черешите на бабите, които ни гонеха после, правейки си прашки, нали, лагерни колички, фунийки, стражария паши, всякакви такива неща. Докато сега не смеем да ги пуснем от нас до детската градина да идат сами, защото нали, колите карат бясно, не е толкова безопасно и затова общото са вкъщи, кола някъде, вкъщи, кола някъде. И това ги прави доста бих казал, асоциални спрямо преди. Така че надявам се да наваксат по някое време нататък, като озреят и започнат да бъздат наляво надясно. Ти първо, да минем и през училищните ти години, първо си учил в чужбина, после си дошъл в София. Кои са най-интересните моменти? Най-интересният момент е, че като започнах образованието си в американски колеж, никой не знаеше български там и трябваше и аз не знаех дума английски и буквално започнах от нулата. От нулата, което после може би има нещо общо и с предприемачеството, където също се почва от нулата, но беше голям зор, нали, да навлезеш, да научиш и всъщност се сближих с тези от Югославия, тогава бяха. Джордж и Лейл още ги помня, които ми помагаха, защото те бяха учили малко английски, които ми помагаха да науча първите думички, иначе беше голям катаклизъм. Пък после тук в България, като дойдох, пък беше тотален шок образователната система, където примерно в американския колеж стоите на едни кръгли масички, обсъждате заедно, много интерактивни самия урок. Тук в българското училище, като се върнах, и на едни чинове по 2, по ред на имената, учителката диктува, вие всички записвате и аз съм като в някакъв шок. И затова завърших 7-ми клас с 5, 6, 7 тройки имах, тъй като ми беше тотално безинтересно този модел на преподаване. След това отиваш в 35-то училището, което и двамата сме завършили. Кой е най-лудият ти момент от тогава?
35-то, може би като щяха да ни разформироват класа целия, тъй като бяхме доста така вироглави. То по принцип това си е за френските паралелки, още си е останало между това. Френските са много по-интересни от немските. И немските бяха много така подредени, така френските ние бяхме пред разформироване, постоянно ни пращаха някой от друга паралелка при нас, нали, за да го извадят от средата, но бяхме пред разформироване и дойде Каратанчев. Директ. Това бяха, ние хванахме последните години, една година, мисля, че, или две, на Каратанчев като директор. И той беше такъв образ, такъв голям артист и ни каза как и него са щели да го изключват, защото един учител му каза: искаш да ти кажа аз какво мисля за тебе, и той му го казал, и после Каратанчев му казал: искаш сега да ти кажа какво мисля за тебе, и той му го казал. И така тази обмяна с ние, които бяхме по-буйните, с авторитета на директора, беше много интересен момент, тъй като видях как видяхме и другата страна, тъй като, нали, ние винаги до тогава бяхме все едно младите и имаше млади, стари, сблъсъка, докато в този момент видях, че и другите са всъщност интересни и нормални хора. Това беше така един добър урок. Ти каза вече, че не си харесвал начина на обучение в България, а какво ти остана от него? Остана ми от 9-то, чакай 19-то, 19-то бях. От 19-то ми остана Галя Николова, учителката ми по български език и литература, която ми написа шестица по милост, за да мога да продължа нататък да кандидатствам, с което влязох и в 35-то. От 35-то пък госпожа Къцева по български език и литература пак, когато научи, че ще искам да уча право, ми даде шанс, тъй като в този момент бях тройкаджия жесток, и ми даде шанс и ми каза: ако за този срок изкараш четворка, ще мога после на база на шестица втория срок да ти пише шестица за годината. И т.е. и двата пъти ми се даде шанс, който беше на базата на това, че те виждаха, че имам амбиция и желание, но че нещо ми куца. Така че това беше едното много силно. Другото, което ми остана от 35-то, е средата. Значи, приятелите ми до ден днешен са от 35-то. С университета много по-малко на брой приятели направих, отколкото в 35-то. И до ден днешен компанията е доста активна и се виждаме и се събираме често. Отиваме и към университетските ти години. Как реши с какво да се занимаваш? Нямах идея много, но понеже в правото се изисква да кандидатстваш с български език и литература, и майка ми, понеже ми каза: няма начин да се справиш с български език и литература, ти си много зле. И аз си казах: добре, значи това ще кандидатствам. И така малко на инат. Малко на инат. Плюс семейство има, нали, традиции в правото. Сестра ми сега също завърши право. Правото е една много широка основа, много добра основа, тъй като изучава всички аспекти на обществения живот и можеш, като нямаш идея какво да учиш, после можеш да се ориентираш по край правото на къде искаш да отидеш. Разбира се, нямаше нищо общо това, с което после се захванах, даже не после, успоредно се захванах, но и около 10 години си мислех, че правото е било грешка, докато не започнаха да ми се случват много наброй сделки, когато всъщност разбрах, че правото е голямо предимство. Така че нямах много идея. Разбира се, имаше го този младежкия порив за справедливостта, за, нали, правото е наука за доброто и справедливото. Както казваш един преподавател в първи курс,
Казва, вие единствената причина да сте тук трябва да е мотива Батман. Какво е мотива Батман? Ами това, че вярвате по някакъв начин, че трябва да възтържествува справедливостта. Защото казва иначе съдебната система е счупена, пари няма да изкарвате като юристи, 10 годишно носите кафе в някоя кантора, така че няма друга причина. И още първи курс се сблъсках пък с несправедливостта, където един от преподавателите на писмен изпит, което противоречи малко на правото, тъй като там би трябва да повечето изпити да са устни, но този писмения ги беше написал така 4-5-6, 4-5-6 и на мен се беше паднал четворката, пример, или не знам, петицата. Бях много възмутен, но ни беше редувал и тогава разбрах, че нали, нещата не са точно такива, каквито изглеждат. За жалост, понеже в момента аз уча в Радийския факултет на Софийския, нещата не са се променили много от тогава, така че той сигурно си преподавателите са отново и същите. Да отидем към коя е била първата ти работа? Първата ми работа беше тенис учител в Албена. Трябваше да си извада разрешение за работа на непълнолетен от Добрич, от инспекцията по труда, тъй като Албена е към Добрич. И станах тенис учител, преподавах на всякакви, на немци, на българи, на чужденци, всякакви англичани. Беше страхотно, тъй като на 16 години изкарах цяло едно лято на морето. Хем работейки, хем купонясвайки, беше страхотно. Хем сблъсквайки се с вече реалностите на труда, къде има неща, които не са оптимални, къде такова. Влязох там и беше веднага на първата ми работа ми беше първия конфликт с работодателя ми. Тъй като там имаше неефективни решения и аз бях доста вербален, за да ги изразя и това не им харесваше. Така че да. А как в последствие стигна до дигиталните медии? Ами, после станах и аз като теб бях стажант-репортер. Първото предаване беше Портфейл, икономическото предаване, което и сега върви. И по тази линия ме изпратиха в BBC на стаж за няколко месеца, 2005-та. И тогава бях точно на 21 и там един от курсовете, които ни преподаваха, беше дигитални медии. И аз бях много впечатлен, просто всякакви други неща имаше, но това много ме впечатли. И точно тогава бяха бомбените атентати в Лондон и взривиха метро, взривиха автобуси и тогава родителите ми, бабите ми много се притесняха за мен и единственият начин, по който те можеха да разберат какво става, е като им изпращаш линкове в интернет, тъй като те не могат да слушат честотата там, не могат да гледат телевизията там и тогава видях как онлайн медиите прескачат границите и как и са мигновени, т.е. веднага разбираш какво се случва. Между другото, въпреки че BBC бяха навлезли в дигиталните медии, те все още това беше преди една година си бяха обновили магнетофони, още бяха на ленти преди това, режеха ги, имаше бръснарски нощчета. Бяха в радио частта и в телевизионната част бяха много назад спрямо дигиталния си бизнес и това още повече ме засили и си казах, тук е бъдещето и това беше лятото бях там, примерно било е юли, август, може би септември, средата се върнах и ноември, буквално 2 месеца по-късно пуснахме Direct News. Така че толкова бях запален. Така стана. Как виждаш да се развият медиите в България у нас? Ще се запази ли стандартните, които в момента ги виждаме или ще има някаква промяна? Ами, медиите като цяло са устойчиво животно. Ако погледнем назад в годините,
Няма много медии, които са изчезнали, не само в България и по света. За сметка на това има стотици и хиляди, които се появили. Нови вече в дигитална среда, която позволява много по-нисък старт и много така лесно начало за нови медийни проекти и продукти, тъй като търсенето е на лице. Нали, хората все повече преминават в дигитална среда, все по-малко в стандартните канали гледат или слушат и отиват в диджитал и там има много възможности за изява. Така че според мен ще има нови медийни проекти, ще има нови медийни продукти. Дай Боже да има повече такива, които са различни, а не просто които да повтарят нещо, което вече е успешно на пазара, за да може българите да имат по-голям избор, когато си избират какво да четат, слушат, гледат и на коя платформа. Ти как се осведомяваш? Откъде разбираш новините? Разбира се, чета Дарик.bg. Имам абонамент за Financial Times, за Economist, Twitter ползвам много, Клуб Z чета, Капитал чета физически, между другото го чета. Така че опитвам се да... Телевизия не ползвам. Телевизия ползвам за спорт. Нали, като има спорт, тогава гледам телевизия. Фейсбук все по-рядко. Не знам защо. Защото стана много задръстено, може би, но по някакъв начин от Фейсбук преминах на Twitter. Много по-удобно взе да ми става, не знам защо. И така. В медиите много се личат пристрастията. Според теб това допустимо ли е и трябва ли да се променя? Това е много добър въпрос. Много обичам някой, като ми каже обективни медии. Как става тази работа? Кажете. Нормално е всеки един екип или всеки един водещ или репортер да има пристрастия. Професионализма на професионалните медии като Дарик предполага ти да не ги налагаш над събеседника и да не ги налагаш чак толкова над аудиторията. Напротив, добре е даже да се знае какви сте пристрастията, но просто да не ги налагаш. Тоест, да, аз подкрепям тази теза, но това по никакъв начин няма да ми пречи да взема интервю или да предам някоя новина на другата теза или на другия събеседник от същоположния край. Така че това даже го прави интересно. Напротив, по-безинтересно е, когато казваш не, аз нямам нищо общо, а пък имаш нещо общо. Много по-интересно е, като знаеш, че един репортер, примерно, е заклет републиканец, пък интервюира демократ. Нали? Така че това е много по-стойностно, отколкото другото. В България имаме и частни, и държавни медии. Наскоро в Фейсбук ти сподели един коментар за това, че си против обществените медии, който разбуни доста така духовете и създаде голяма дискусия. Защо си всъщност против тях? Не знам дали съм толкова крайен да съм против, но се чудя дали те не са остатък по някакъв начин от миналото. Защото защо трябва да има държавни медии? Опитам се да го разбера истински. Защо няма държавни телекоми? Телекомите по-малко важни ли са от медиите? Не мисля. Защо да няма тогава държавна петролна компания, както бяха опитали да направят? Защо не се случи? По-малко важно ли е да има бензиностанции, откъдето да зареждаш, отколкото медиите? И не мога да разбера защо точно в този сектор трябва да има държавни. Примерно, защо няма държавен Фейсбук? Дайте да направим държавен Фейсбук, след като има и БНР, и БНТ, и БТА. Дайте да направим държавен Фейсбук, държавен YouTube, тъй като това е най-интересно. Основната част от хората вече ползват новините през социалните медии. Дай тогава да направим държавна социална медия.
Това не мога да го разбера и този дебат не се води, тъй като той е много непопулярен. Значи, която и да е партия, която да е на власт, ако дойде и каже да, аз сега вече не трябва да има БНР, съкращавам там 500,000 човека, колкото са, това е самоубийство, тъй като веднага ще кажете, ето, посегнаха на свободата на словото, цензурата има. Цензура, край. Така, на всичко отгоре, в тези държавни медии, тъй като те са държавна структура, там работят едни журналисти, които са доста се поддават изглежда на чужди влияния. А ние всички плащаме с данъците си за издръжката на тези хора. Примерно аз го смятах, че ако едни 200 милиона издръжката на тези държавните медии, то даже не и 6 милиона, на 4 милиона, които грубо казано по някакъв начин може би са по-активни, участват и получават пенсии или работят, това значи ние плащаме по 50 лева на година абонамент за държавните медии. И аз до сега нямам в себе си, в моя кръг, хора, които да ги ползват тези държавни медии, тъй като те са и с много ниски рейтинги и, както се вижда, много често пропагандират някакви източни възгледи. И затова започнах да се чуда кому е нужно. И така оттам подадох въпроса, който естествено провокира и всички ми наскочиха. Как е възможно такова нещо? Да, започнаха и дадоха и различни примери, различни варианти. Различни примери, ама те казват в щатите, NPR, ама после се оказа, че не било точно държавно и така нататък. Много по-добре тези 200 милиона да ги разпределят на съществуващите медии и да кажат, да, трябва да създавате примерно и културна програма. Да, трябва да създавате и еди-каква програма. Държавата я финансира, за да има разнообразие, за да има различни гледни точки, за да има каквото липсва на медийния спектър. Но да поддържа Националното радио 50 човека екип във Варна, нали, това аз като данъкоплатец не съм окей. Да. Преди, може би вече почти 3 години ти пое Дарик Радио, като много хора тогава коментираха, че най-вероятно ще го продадеш. Защо не го продаде и има си ли някакви оферти? Имаше оферти. Що не го продадох? Защото Дарик е последната национална медийна компания, която е семейна собственост. Тоест, според мен не може всички национални медии да са чужда собственост. Просто защото трябва да имаш корени, които са тук. Трябва малко ли повече да живееш тук на този пазар, за да те интересуват обществените процеси, които се случват. Тъй като медийният бизнес не е само бизнес, че да гледаш крайния резултат. Има и някакъв обществен елемент. И не можеш да взимаш решения от Швейцария или от Прага само на база Excel числата. И затова според мен по някакъв начин има някаква отговорност семейството към това да поддържа и дай Боже от последната национална медия с семейна собственост, дай Боже сега тренда да се обърне и да започнат повече да има такива, които са тук в български ръце и са национални. Как си представяш Дарик след 10 години като съдържание, като радио, като интернет или честотите, които ги слушаме? Това е доста труден въпрос, тъй като живота се променя много бързо. Виждате, миналата година изкуствен интелект навлезе много ударно. Сега чакаме BGGPT на Insight, новата инициатива, да видим какво ще произведе. Ако ме бяхте питали преди 10 години, щях да кажа digital. Сега вече не съм много сигурен, тъй като виждам, че в колата като си няма как да цъкаш на телефона, да слушаш радио. Тоест,
в офиса понякога също по-лесно ти да слушаш радио, отколкото да гледаш или да браузваш социалните медии. Така че виждам радиото, го виждам като постоянен елемент на медийния микс и даже виждам, че в чужбина ползваемостта му расте. Тоест, радиото определено го виждам като сериозен дял от бъдещето на Дарик. Голямата разлика, според мен, която ще дойде от значителното разрастване в интернет средите, тъй като когато имаш хубава опаковка, хубави студия, хубави видеопродукти вече, ти можеш много повече да растеш в дигитална среда и в социални мрежи, отколкото сега, тъй като сега все още не сме на достатъчно високо ниво по отношение на картинка, светлина, нали, среда, декори и така нататък. И това ще е една от стъпките, които ще направим, която ще ни позволи да мултиплицираме значително медийния ни продукт в дигитална среда. Така че това е нещо, което виждам. Дето се казва онлайн телевизия. И това е за мен бъдещето. В неделя празнувахме 31 години. Дарик, какво не се е променило за тези 31 години? Това е доста лесен въпрос. Духа, свободния дух и нали, екипа, който е много, много независим, с много силно мнение, много смел, преследва каквато тема прецени. Нали, това е същината на Дарик. Не е толкова дали е формата, дали е радио, дали е интернет или какво е, ами по-скоро е средата и екипа от хора, които обичат да правят това, което правят. Просто им е кеф да го правят това, което правят и даже не го считат и за работа. По случай 31 годишния рожден ден на радиото създадохме и частен клуб, който така доста е увид в мистерия. Какво можеш да разкажеш за него? И аз още не знам какво мога да разказвам за него. Това, което мога да кажа е, че с всяко следващо събитие или събиране около QD9, QD9, както е обявен, ще се разбира все повече и повече, но общата цел, въобще идеята, с която се прави, е да събираме на едно място млади иновативни хора с идеи, заедно с идващи от креативни индустрии, артисти, спортисти, просто различни хора, които предприемачи също, които да споделят идеи за идеите, които имат за развитието на България, за развитието на света, да обсъждат обществените проблеми, социалните казуси, геополитиката, каквото тя ги влече. И искаме да създадем и да стимулираме такава среда, където този обмен на мисли да се случва. И за да бъде така да има размах на идеите, трябва да е по някакъв начин по-затворено и не трябва да е толкова медийно, нали? Трябва да е една идея по-затворена, за да могат да се споделят всякакви и по-крайни, и по-умерени възгледи и да става наистина дискусия. Тъй като една от нещата, които си говорихме с колегите, е, че липсва ни някаква голяма цел на нас в България. Окей, сега голямата цел е Шенген и еврозоната, ама това не е много голяма цел. Това е някакво средство по-скоро. Така че каква ни е голямата цел? Преди това ни беше Европейски съюз и НАТО. Окей, това мина. От тогава България няма голяма цел. Голямата цел е много важна, за да може който и да е на власт да си има собствени политики, но да не се отклонява от голямата цел. Примерно, като си говоря с колеги от Гърция, те казват,
Да. Това да връщаме гърците обратно в Гърция, това е стандартно. Нали? Всеки ще го каже. Обаче те казват, ние искаме да се превърнем в центъра за изкуствен интелект на света. И аз си викам, как ще стане това? Тия гърците, какво си мислят? Не? Но ето пример за това как там се събират неправителствен сектор, правителство, всякакви организации и разсъждават по тази тема. И са решили, се казали, това е нашата тема. И аз викам, добре, не може по-скоро нещо. Балканите. Те викат, не. Те казват, единственото ни втори вариант е да сме на Европа център. Нали? Дори да не сме световен, поне да сме на Европа. Така че не казвам, че трябва да е това, макар че ние имаме инсайт, където сме по-напред от тях в това отношение, но трябва да има нещо такова, на което после и бранда България да бъде подчинен и въобще всичко да се развива в тази посока. За да завършим темата медии, една интересна полска платформа, с която да завършим, WhitePress. Може да разкажеш нещо повече за нея? Тя по принцип свързва рекламодатели с издатели. Да, тя е за бизнеси, които искат да си публикуват PR съобщения или статии в медии. Има много, има вече в 40 страни има платформата, десетки хиляди сайтове, в България дори са 1000 сайта, в които но то буквално всеки един рекламодател или издател, или всъщност който и да е, може да отвори платформата, той може да се намира където и да е по света и да си избере който и да е от сайтовете вътре. Всичко е автоматизирано, дигитализирано. Има копирайтер, който да му напише статията, която той иска, примерно. Той може да каже, искам сега да напишете статия за мръсния въздух в Русе. И да я публикувате където и да е, примерно в Англия. Във всеки един пазар си има местни копирайтери, които познават местните пазари по различните сегменти. И това цялото се случва онлайн и статията му се появява, изпраща му се и той по този начин си популяризира идеята или продукта или каквото и да е. Така че една много интересна и успешна платформа и глобална вече. Така че да. Обръщаме се и към другата твоя страна, именно тази от към бизнеса и предприемачеството. Спомняш ли си кога ти е била първата инвестиция? И в какво е била? Спомням си, да. Бях на 18 и си купих 1000 акции на Обена. Това беше първата ми инвестиция. Първите ми инвестиции започнаха на българския фондов пазар. Защо в последствие създаде HR Capital и как? Това дойде много след това вече, след много спечелени и загубени пари. Защото покрай дигиталния бизнес вече бях правил множество инвестиции, къде е успешни, къде не. С Дарик бяхме купили LexBG, после и го продавахме, после купихме AlbumBG и го затворихме. Какво друго? После вече с Дарик и с NetInfo инвестирахме в Grabo, в Trendo, в eBag, в Брошура, в Fina, една платформа направихме. Така че бяхме вече направили доста инвестиции в дигитални бизнеси и проекти. И по естествен начин дойде желанието, дайте да го професионализираме малко, да го направим в отделна компания и така се роди HR. Така се роди HR, където виждахме нуждата и перспективата пред стартъп компаниите, които могат да започнат доста малки да са и сравнително бързо да пораснат, преследвайки или глобален пазар, или регионален, или местен. И по този начин се роди HR. Постоянно се захваща с нови неща, търсиш ниши, като цяло много неща. Как връзваш двата края и как комбинираш личния с професионалния живот?
Ами... Или по-скоро откъде намираш енергията да го правиш всичко това? Да. Ами... Много е прост отговора. Заобикалям се с хора. Тоест тези неща и тези инициативи изглеждат много на брой и всеки човек отстрани сигурно си мисли, той сега сигурно ги прави всичките. Отговорът е не. Заобикалям се с хора, които набелязваме дадена идея или дадена ниша и влизаме заедно в нея. Тоест, заради това, че имам партньори и екипи навсякъде, това ми помага да съм на много места едновременно. Иначе няма как да стане, иначе не е възможно. Това е възможно единствено, ако можеш да делегираш. Ако не можеш да делегираш, т.е. ако нямаш доверие на хората, с които се обграждаш, няма как да се случи. Т.е. ако искаш всичко ти да пипнеш, няма как да се случи. Минуса на това нещо е, че нещата се случват по-бавно. Защо? Защото просто не решаваш ти сам и правиш нещо, ами трябва да го координираш с съдружници, с мениджмънт, с екипа си, с който трябва да ги убедиш, те трябва да го вярват. Координирате повече хора, не един човек, но пък може да се разпрострежа в повече места. Така че от много отдавна модела, който следваме този, дори когато придобивахме в NetInfo, Grabo и другите компании, винаги стигахме до 51% и 49% оставаха за другия съдружник и това той да управлява компанията. Тоест ние не искахме да имаме нито 1% повече, за да може той да е стимулиран да продължава да движи бизнеса. Така че това е модела. Просто се обграждам с хора, доста социален съм и с много от хората успявам да намеря обща приказка и те съответно си споделят идеите и оттам нещо се заражда, нещо се случва. А откъде идва вярата и надеждата ти да рискуваш с бизнес в България? Защо не избра чужбина или някъде другаде? България е страхотно място на първо място за живеене. Много. Тук според мен всички нормални хора от Западна Европа ще искат да дойдат в Източна Европа и също така и в България като част от Източна Европа, тъй като имаме 4 сезона, храната е много добра, имаме превъзходен културен и социален живот, ресторанти, заведения, мисля, че в много аспекти сме по-добре даже от Западна Европа. Нямаме никакъв трафик в сравнение с големите градове навън, дори ако щеш един Букурещ няма около връсно. Така че имаме море, имаме планина. Повечето чужденци, които дойдат тук, са много впечатлени. Много са впечатлени. И така че на първо място е чудесно място за живеене. На второ място е чудесно място за правене на бизнес, тъй като опитай се да направиш нещо в Англия, нали, или в Лондон. То вече всичко е направено. Каквото има да се прави там е направено. Или можеш да го направиш, но ще ти струва няколко стотин милиона. Тоест, то е непосилно за нас. Докато в България, понеже не сме в еврозоната, понеже не сме в Шенген, понеже сме по-на изток, има все още ниши, които не са заети. Има ниши, които не са заети, има възможности, които съществуват за младите, за иновативните, за тези, които искат да предизвикат статуквото. И това е всъщност възможността. И точно заради това не малко и чуждестранни бизнеси се ориентират насам. Да, има още какво да се преодолее. Бюрокрация, администрация, тромави процедури, неясноти, променящи се закони от днес за утре. Но това е причината те да не идват. И всъщност ние, които сме от България, трябва да използваме този момент, когато още има прах по край строежа, нали, за да влезем и да направим това, което искаме да правим. Защото в момента, в който се изчисти и всичко се подреди и стане много вече ясно и отворено и
преведено на всички възможни езици, тогава вече ще дойдат големите капитали, където там вече не можеш да хванеш ръка. Там вече забрави за строителство и каквито и да неща, защото нези идват и правят стотици хиляди РЗП и така. А как ти си сигурен, че правиш правилния избор? Между другото, от този уикенд, от семинара, който имахме, един от колегите каза, че той го е страх от провал. И на мен това ми направи много голямо впечатление. При теб има ли такова нещо и мислиш ли за това? Ами, не толкова. Не толкова. Разбира се, всеки го е страх от грешки, от това да се провали. При мен по-скоро е, понеже съм тренирал тенис като малък и много са ме били и съм претърпял множество провали и малко съм претръпнал. И съответно знам, че провала не е кой знае какво, напротив, провала те учи. По-скоро, мен ако ме е страх от нещо, ме е страх от това да се проваля 2 пъти в едно и също нещо. От това би ме било страх. Но първи провал по-скоро би било само... Ти избираш да го наречеш провал. Не малко хора ще го нарекат опит. И ако ти не го наречеш провал, а го наречеш опит, всъщност няма от какво да те е страх. Страх те да натрупаш опит. Това ли наистина те е страх, тъй като ти, излизайки от комфортната си зона, ти няма начин да не трупаш опит. Страха от провал е всъщност да си стоя в комфортна зона, там където си знам всичко, но тогава нямаш развитие. Така че мен не ме е страх. Даже сега съм записал май месец заминавам за Харвард, записал съм да уча пак. 3 години ще уча, така че... Какво ще учиш? Една програма OPM се казва. Тя е Owner President Manager се казва. И вътре всичко. Преговори, структуриране на бизнеси, семейен бизнес, много неща са в тази програма. Но това също е излизане от комфортна зона, тъй като повечето хора там сигурно ще са на 60-70. Така че ще е странно, но трябва постоянно да се предизвикваш. Не се ли предизвикваш, ставаш мързелив и някой те измества. За да завършим темата бизнес, няколко пъти в нашия разговор споменахме изкуствения интелект, нещо, което в последната година-две се развива много бързо, но някакси, поне според мои наблюдения, бизнесът някакси страни от изкуствения интелект. Защо се получава това нещо? Може би само в някои сектори и страни, в повечето се опитват да го приеме. Може би по-скоро бизнесът иска много да го внедри, но хората не знаят как. Така че и заради това станат като нещо ново. Нещо непознато, нещо, което ще ги измести, нали, ще има ли нужда от тях, няма ли нужда от тях. Как караш някой, който си мисли, че изкуственият интелект ще му замени работата, да го внедри. Трудна работа. Това е много голяма тема и тук единственият въпрос, който стои пред човечеството е колко бързо ще се случи. То не е дали, а колко бързо ще се случи. И има 2 са крайните мнения. Едното е, че ще замени почти всички професии, които хората правят и че все по-малко е ъгълчето, в което хората са по-добри. Другата теория е, че той няма креативност. Че изкуственият интелект няма креативност и че човек е създал изкуственият интелект, а не изкуственият интелект е, че създал човек. И съответно винаги ще бъде подчинен по някакъв начин, тъй като той може да трупа голяма интелигентност, но ниско, нали, може да е много интелигентен, но не е умен. Тоест, знание има безброй, но не е умен, няма ум. Тоест, може да не може да направи някакво елементарно нещо. И така че там, където предполага трупане на чисто знания, само на знания,
сигурно ще замени по-бързо тези професии. Там, където предполага това да има комбинативност, да има креативност, да има ум, наистина да трябва да преценява сам, сигурно ще са доста по-натам във времето. Сега, какво значи доста и какво значи близко? Това е големия въпрос. Цукербърг беше изразил мнение, че сега ще има голям хайп около изкуствен интелект, след което ще се види, че не става за голяма част от нещата, ще има голямо разочарование и оттам нататък ще започнат лека по лека да се трупат зранцата, които да го развият и вече наистина да стане примерно това, което е след 20, 30, 40, 50 години. Но че е много възможно в нашите животи или в живота на децата ни да имаме наистина развит изкуствен интелект, който да е на нашето ниво и да е юмен, освен да е интелигентен, е много вероятно да се случи. Много вероятно е да се случи. И от тук нататък ще бъде въпроса за човечеството, каква му е следващата цел, ако не е да работи. Тъй като за хилядолетия целта му е била да работи. Било то за да се изхрани, било то за да осигури дом, да има прехрана, пари. И то генетично ти е заложено. Сега, когато това отпадне, каква ще е следващата цел? Тоест, дали това няма да те вкара в състояние на депресия, ментални проблеми. Но според мен сме една идея по-далече от това. Тук първите 5 години ги виждам като по-скоро като технология, която усилва това, което хората можем. И след това ще видим. И последният поглед, който искам да погледнем е Христо Христов като баща. Какво се промени след като се родиха децата ти? Промени се това, че спрях да хода на много събития и започнах да прекарвам доста време с тях. Включително не само вкъщи, повече ходим по почивки, т.е. казваме си, сега трябва да изберем с децата ли да прекараме време или да сме тук да работим, не с децата, дай да отидем на почивка. Тъй като иначе какво е родителството, като си много забързан. Сутрин ги оставяш на градина или на училище, вечер ги взимаш и имаш буквално 2 часа, в които трябва да вечеряте, да си кажете 2 приказки, ама те повече са организационни неща. Така че на практика като качествена комуникация сигурно се свежда до не повече от 15-20 минути и след това заспиват. И това е постоянно. И после се чудим, нали, ние като родители, що децата така, или що следващото поколение така, или що младите или какво си. И затова направихме този съзнателен избор да прекараме доста повече време с децата. В резултат на което примерно те до ден днешен нямат навик за телефони. Нито техни естествено, че няма да имат скоро, но дори към нашите. Тоест не е като да те дебни, да ти вземе телефона и да забегне някъде. Не е никакво отношение. Имат относително малко отношение към телевизия. Доста малко отношение към телевизия. За сметка на това имат голямо отношение към песни, към книги, към танци, към тези старите неща и към игра. Много към игра. Към рисуване много. Така че това е много важно и затова имаме приятели, които като седнем да вечеряме с децата, им дадат телефона и те за да имат миг спокойствие. Да, плащаш цената да нямаш миг спокойствие, но пък то времето минава бързо, така че после ти се отплаща. Кое е най-важното нещо, на което искаш да научиш децата си? Усърдие, трудолюбие,
амбиция, това да не се отказват лесно, да отстояват собственото си мнение, да са любопитни. Скоро четох на Кристиано Роналдо на един пост, който казва как е завел сина си в стаята в Португалия, където е отраснал, да му покаже откъде е тръгнал и сина му не е вярвал. Казва, не може, не е възможно. И той казва, много често децата си мислят, че така са родили, така е светът. Така че те нямат представата за какво трябва да положиш като усилие, за да получиш това, което имаш. И е много важно да имат. Чудя се как да им възпитам отношение към парите. Смятам, за сега хипотезата ми е да започна да им давам джобни всяка седмица. Сега като имаш диджитал средства е по-лесно, отколкото преди на нас. И да започна да ги възпитавам на бюджет още от ранна детска възраст. Може би, но не знам още как да се случи. Би ли подкрепил децата си, ако взимат решения, с които ти не си съгласен? Ние сме доста властни родители, нямам представа. Опитваме се да не ги пречупим твърде много, като ги контролираме. Много е лесно да се каже отстрани, но е много трудно да се изпълни. Много е трудно да се изпълни. Правилният отговор е, че трябва да ги допускаш да правят грешки, за да могат да се научат. Но не е толкова лесно, когато си там вътре. Особено аз съм много протективен. И ще видим. Тук има, може би, момента да кажем и за твоите две сестри и брат. Да. Какво е отношението към тях, т.е. какво е твоето отношение към тях и как виждаш на младите в днешното време? Има ли го това по-големите поколения да кажат, младите нещо не стават? Те са страхотни. Сестра ми сега голямата учи в Торино, малката продължава в Айнховен, брат ми е тука. Опитваме се да им показваме това, което и ние сме виждали, т.е. с малки стъпки да видят медии, маркетинг, стартъпи, лека по лека да ги въвличаме без твърде много. Много са активни, много са свързани. Не знам защо. Честно казано, нямам отговор на въпроса защо Рада и Света не са разглезени. Нямам отговор на този въпрос. Не знам как се случи. Те са също много готини, вече млади хора, които търсят своя път под слънцето. Живеят малко повече с глобалните проблеми, отколкото трябва, но мисля, че това започна да се поправя и да се връща на място. Но пак живеят в доста по-трудни времена, отколкото ние сме живели, като сме били по-млади и отколкото нашите родители, тъй като в колкото по-развит пазар се родиш, примерно ако се родиш сега в Щатите, ти си се родил в най-развития пазар на света. Там, ако можеш да правиш каквото и да е, веднага те дърпат всякакви работодатели, всякакви оферти на масата, още от университета започват да ти предлагат да правиш стартъп и да те финансират. Тоест, много е голям глада. Съответно, това намалява глада в младите. Това е проблема на голяма част от Европа също, където социалните системи, всичко здравеопазване, образование е толкова добре направено, че то наистина няма такива очевидни проблеми. Школа няма как да се роди там, нали? Тъй като там вече с дигитални дневници от не знам колко време. Тоест ти, когато срещаш по-малко проблеми в израстването си като млад човек, ти някак си имаш по-малко желание да ги решаваш тия проблеми. Тъй като ти наистина не виждаш.
Идва автобусчето, зимата, има там един полицай, който спира движението на пешеходната пътека. Просто всичко е уредено. Тук ние от детската градина, дет се казва, започваме да се бунтуваме, да се пречкаме, да не ни харесва, да виждаме проблем в това и да искаш да ги решаваш. Докато там това го няма. И това ги прави по-мързеливи и по-малко предприемчиви. На практика всичките големи технологични компании и голяма част от стартъпите се движат от емигрантите. Нали, примерно, индийски изпълнителни директори имаш в сигурно 30 от топ 50 технологични компании. И надолу, по-надолу, среден менеджмент, екип и така нататък. Така че нали, също има и с спортистите. Yeah. Абсолютно също и с спортистите. Нали. Големите спортисти на западния свят са емигранти от Източна Европа и Русия. Нали, Зверев е толкова немец, колкото аз съм руснак. Така че нали, това е предимството в това да живееш в неуредени пазари. Обаче тези пазари, колкото повече се уреждат, толкова по-трудно ти става да направиш нещо различно. Така че сега ще е много по-лесно да стартираш бизнес, отколкото след 20 години. Нали? И за да заобобщим накрая нашия разговор, вече е към края си, кои са най-важните уроци, които си научил от живота до този момент? Най-важните уроци... Може би да не се примирявам с някакво статукво. Тоест да оспорвам статуквото, майка ми от много рана детска възраст ми набива главата. Примерно аз като й кажа, те другите така го правят и тя казва, мен не ме интересуват другите, ме интересуваш ти. И много отрано ми махна оправданието се едно от другите. Тоест, ако сме направили всички заедно някаква глупост или 3 или 5, няма значение това, че други са го правили, има значение аз какво съм направил. И от много рано това ми го набива в канчето и по някакъв начин това ме сложи в позиция ако има нещо, което другите правят и не ми харесва, да искам да го предизвикам. И то всъщност, това е предприемачеството. Ти виждаш някакъв проблем, не ти харесва и искаш да го промениш и действаш. Значи, голямата разлика с много, които стоят в социалните мрежи и те също виждат проблеми и ги изразяват много активно и буйно, е, че те не действат нали, заедно с думите си. Тоест, предприемачеството е когато видиш проблема, когато видиш решението, но и да действаш, за да го решиш. Има много хора, които остават единствено на вербално ниво или на мислено ниво и не предприемат нищо, за да решат този проблем. Така че, може би това ми е така съществения урок в живота. Да, бих казал. Много ти благодаря, че днес ни беше на гости Христо Христов, изпълнителният директор на Дарик Радио в новия подкаст на Дарик БГ в Тренда.